Джастин Бибър е едва на 17, но вече е част от надпреварата за най-влиятелните хора на планетата. И дори влиза в топ 5, като грабва приза най-младата влиятелна знаменитост. Здобива се със световна слава на 14, като качва свои клипчета в YouTube. А можете ли да откриете 10-те разлики между Джастин Бибър и Мистер Гигна в YouTube? Новината, че идваме да търсим двойника на Джастин Бибър, се разпространи лавинообразно сред съучениците му в 120 училище в София. Никой не изрази съмнение кого точно търсим. Това ви е харесва? Не. Не. Никога не съм го харесвала. Като повече от приятел. Но факт, Стефан с артистичния псевдоним Мистер Гигна е един от учениците, които се радват на най-голяма слава в училище. Спират го дори на улицата. Аз се намирам много голяма прилика с мен и Джастин Бибър, но момичетата някои ходят в НДК ми и искаха автографи, защото съм приличал на Джастин Бибър. Независимо от славата, Стефан вече не държи да прилича на Джастин. Част от причините са чисто практични. По неговите думи не може да пее вярно и освен това прическата на Бибър е трудна за поддържане. Всеки ден трябва да я миеш, да с пресата да се изправяш и слагаш вакса на косата. Сега Стефан вече приема за свой идол Шейн Даусън. Младеж добил слава отново в YouTube, но не като певец, а като комедиен актьор. За BTV новините, Мария Савкова.